Искаш ли да поиграем? Да скачаме в снега? Защо се криеш, пак не знам. Излез оттам, защо си все сама? А бяхме неразделни, но вече не. И как случи се това? Искаш ли да поиграем? На нещо нека поиграем. Върви си, Анна. Да, разбрах. Ръкавиците ще помогнат. Видя ли? Скри ръцете. Скри чувствата. Овладей силата. Искаш ли да поиграем? Да правим весели неща? От кука вече се побърквам тук. Дори с картини разговарям на шега. Давай, Жана! Самотно е и празно в тази тишина и времето не върви. Страх ме! То се усилва! Ако се разстройваш, става по-лошо. Успокой се. Не ме пипай! Моля те! Не искам да те нараня. Ще се видим след 2 седмици. Трябва ли да отидете? Всичко ще е наред, Елза. Ваше Величество! Елза? Знам, добре ме чуваш. Хората чакат, отвори. Ще бъда смела, нямам избор друг. От теб не чувам звук, не ме гони. Останахме самички, само аз и ти. Моля те заедно. Искаш ли да поиграем? Три години